Здравейте! Заснемам това видео, за да ви покажа как се правят рекламите, за които говорихме. Имам предвид онези с трите публикации, които се рекламират в AdSet. Тази кампания прави маркетинг към сайта и рекламира един продукт, една услуга или една гама от сходни продукти. И след това връщаме ремаркетинг, като преди това сме инсталирали пиксел на сайта си. Когато върнем ремаркетинг, той има за цел да направи и да осъществи продажба от хората, които са напуснали сайта и все още не са взели решение за покупка. Извинявайте. Искам преди да вляза в рекламния акаунт, преди да вляза в страницата, понеже ще ви показвам реален пример, да ви припомня какво е важното около рекламите. Преди да влезеш в рекламния панел, отново провери. Припомни какво точно ще продаваш. Какъв продукт, каква услуга или какъв сет от сходни продукти. Запомнете, не продавайте всичко на куп, няма да стане така както си го мислите, защото повечето хора си мислят, че по този начин спестяват рекламен бюджет, като промотират всичките си продукти в магазина. Всъщност не става така. Когато искаш да вземеш повече, губиш всичко на практика, защото по този начин объркваш крайния потребител и той въобще не знае какво му продаваш. Затова промотирайте един продукт или гама от сходни продукти. На кого ще го продаваш това нещо? Както си говорихме в обучението, въпросът на кого ще го продаваш е много важен, защото ако си сбъркаш таргет маркета, пак губиш пари, пак не правиш пари, които и двете са равносилни, хем губиш, хем не печелиш, тогава си в доста тежко състояние. Каква ще бъде офертата? Помислете си какво им предлагате. Като казвам оферта, нямам предвид ценова оферта, нямам предвид намаление, може да бъде абсолютно всичко. Може да им предложите изживяване с няколко думи обяснено. Както, например, би трябвало да направи Албенка с стойките за вино. Реално продавайки вино, тя продава на база страстта на хората, които обичат вино. И какво ще бъде пътуването на потребителя, къде ще го хванете, на къде ще го заведете, какво той ще види, как ще се почувства. Говорихме си за тези неща, аз само ги припомням и няма да навлизам в детайли. Отново искам да припомня какво включва самата кампания, самата стратегия, за която си говорим. С времето аз ще качвам и други видеа, когато намерим друга работеща стратегия. Имам предвид още някоя работеща стратегия, защото нещата в интернет никога не са статични. В момента ще правим това, което работи най-добре, а то е, за да направите тази кампания, за която си говорихме. Правите 3 публикации в страницата си, вътре във вашата страница, вътре в страницата на бизнеса, в Facebook, правите 3 публикации. Те трябва да са видими на страницата ви. Правим една пост-енгейджмент кампания, т.е. за тези 3 публикации целта на кампанията ни ще бъде пост-енгейджмент. И след това връщаме една ремаркетинг кампания, която няма да се вижда на страницата, но тя ще води към сайта и ще генерира продажби. И сега отиваме директно в Facebook, в страницата на Булчински салон Арети. Ние им правим рекламите, правим им и Facebook Page Management, аз мисля, че споменах за тях. Така, в момента целта на собственичката на Арети е да засили още повече продажбите на булчински рокли. Миналата година през април булките са купували много, т.е. ние в момента в края на март, 13 дена преди края на март има 14, и трябва да напомням на сгодените жени, че този важен момент наближава и че трябва да си купят рокля. Те, разбира се, много добре го знаят това нещо, обаче ние искаме не просто да отидат в мола в Проновия, където има голям магазин, така се казваше. Искаме да дойдат в салона на Арети, който локацията на самия салон не е търговска локация. Имам предвид, че той се намира в жилищен блок на втория етаж. Тоест, ако не знаеш, че там има салон, не си запазил час, не може да попаднеш случайно. Затова ние трябва да напомним на жените, че могат да дойдат в Арети и да си намерят рокля. Роклите, които ще продаваме, са луксозни булчински рокли.
Целта ни е да ги изпратим в сайта първоначално, където те да разгледат моделите. Тук са всички. Те трябва да разгледат моделите. Част от тях ще си запазят часове за проба, друга част няма да го направят. Тези, които не го направят, искаме да ги върнем на сайта, защото този сайт не е електронен магазин. Сега ще ви покажа този каталог. Реално булките, бъдещите булки, гледат рокли и си харесват. Това, което трябва да направят, е да дойдат тук във Facebook, да цъкнат, да учат във Facebook или тук, да пишат съобщение, да си запазят час или да звъннат на някой от тези телефони и да си запазят час. Тоест, нашата работа е да направим brand awareness. Ние постоянно правим brand awareness и връщаме ремаркетинг, за да си запазят час хората. Така, за маркетинг кампанията аз предварително съм подготвила няколко публикации на страницата. Като тук искам да направя няколко уточнения. Първо, продукта е скъп. Това са луксозни булчински рокли, както казах. След това нещо се купува веднъж в живота, т.е. клиентите са готови да платят повече пари. Освен това, жените от малки се мечтаят да бъдат булки и за да им продаваме, трябва да познаваме тяхната емоция. Освен това, идеалният клиент го намираме във Facebook, защото знаем, че това е сгодена жена между 25 и 40 години, която има по-високи доходи. Понеже сгодените жени в България, особено София и Пловдив, които най-често таргетирам, не са супер много, аз понякога не стеснявам таргета още по-надолу към тези, които харесват бутици и луксозни стоки. Просто защото той е достатъчно малък. Ако е по-голям, има смисъл да се направи. Това съм го поснала преди няколко часа в някакво мъртво време сутринта, просто да си подготвя рекламата и вече има и реакции. Така, продавайки каквито и да е продукти, трябва да си познаваме продукта и идеалния клиент и да знаем какво свързва клиента с продукта. В случая с булките, аз наблягам на това, че времето им изтича. На тях всички им втълпяват, че 10 месеца преди сватбата време няма. Трябва да си купили рокля, фотограф да са наели и всякакви щуротини. И тъй като аз го знам и съм си ресърчвала и таргета и хората, които им продават, аз използвам същия мотиватор и другия мотиватор е красотата и това да бъдат кралици или принцеси, което жените много искат. За вашите си продукти вие ще помислите какви са мотиваторите на клиентите. С това си говорихме толкова много за идеални клиенти. И така, показвам ви публикациите, които аз вече съм подготвила. За такива публикации си говорим на страницата. Вие си ги пишете на страницата, все едно си ежедневни постове, които правите. Тази е едната. Ето тази е едната публикация. Забравям, че не ме виждате и ръкомахам тук с ръце да показвам. Тази е втората публикация, която съм направила и третата, която ще рекламираме, ще се публикува в 6 часа днес. Тоест тя още не е публикувана, но аз мога да я настроя да се рекламира. И така отивам във Facebook и влизам в рекламния акаунт. За тази кампания ще използвам не Ads Manager, а Power Editor. За да използвам Power Editor, кликам тук и кликам на Power Editor. Припомням, трябва да направим една обща кампания, която да промотира трите публикации, които ви показах едновременно. Само, че съм в моя акаунт, ако управлявате повече от един акаунт, внимавайте от кой пускате реклами, защото видяхте колко много имам аз най-редовно се оплесквам и бъркам. Ето тук при Аретива в момента върви и кампания за бала, която съм пуснала преди 2 дни, може би 2-3 дни. Няма да видим резултата, супер. Пак е 001 на Post Engagement, което е страхотно. Мене ме удовлетворява перфектно това нещо. Показали сме се пред всички вечерентки в София, което е супер. Или почти всички достигаме си таргета. Но на това няма да му обръщам внимание. Искам да кажа, че с този тип кампания ще постигате такива резултати непрестанно. Те работят за brand awareness и ви вкарват точно пред очите на идеалните ви клиенти. Както казва Велизар, в днешно време трябва да си пред очите на клиента постоянно и е много прав за това. И така,
Отивам, за да създам кампанията, първо трябва да отида в Create Campaign. Тази кампания, сега ще ви покажа, тук съм си сваляла някакви снимчици, които са ми трябвали, как се случват нещата в тези кампании. Това, чакайте малко, че това не е това, което трябва. Взимам олива и се увеличавам сайза, за да ме виждате. Ето е голямата кампания. Голямата кампания, примерно тя може да промотира пролетна колекция дрехи. В адсетовете, в кампанията може да има няколко различни адсета. Един адсет, втори адсет, трети адсет. Съжалявам, че е толкова грозно, между другото. Тук имаме дрехи, примерно, дамски дрехи. Тук в другия адсет, да кажем това е пролетна колекция на някакъв бранд, в единия адсет ще направим промоция на дамски дрехи, в другия адсет ще направим промоция на дамски обувки, в третия адсет ще направим промоция на дамски бижута. Всеки от тези адсетове можем да го таргетираме на различна група хора или на една и съща група хора. Ние си преценяме. Таргетирането се прави на ниво адсет. Ако това е кампания, това е адсет. Така. И във всеки адсет си имаме, колкото си искаме, малки рекламки. Вече на ниво реклама можем да си тестваме посланията и снимките. Даже ще ги направя в различен цвят, за да е ясно, че те са различни реклами. А тук на ниво адсет можем да си тестваме таргета и идеалния клиент. И така мисля, че разбрахте смисъла. Кампанията, тук пишем, че това е реклама. Кампанията е най-голямото обобщаващо звено, в рамките на което се правят всички рекламни активности. Аз, например, правя кампания всяка седмица, защото не обичам да правя твърде големи неща в рамките на Facebook рекламните кампании. С това всяка седмица аз си правя отделна кампания, в рамките на която обикновено имам по един сет и имам няколко реклами. Просто не искам да се усложнявам живота. Но и не ми се е налагало, честно казвам, да го правя. Имайте предвид, че можете в рамките на една кампания да направите няколко адсета. Това си го преценяте вие. Връщам се отново в Power Editor и цъкам на Create Campaign. Тук ще ви излезе този прозорец с първоначални настройки, където първата ви работа е тук да изберете Campaign Objective. В Campaign Objective, както казах, аз искам да правя кампания за Post Engagement, затова избирам Post Engagement. Ако това нещо забравите да го направите и остане трафик тук, трябва да изтриете кампанията и да го направите пак. Кръщавам си я, ще кръстя Bright Smart Marketing. Винаги слагайте говорящи имена на адсетовете и кампаниите, особено на кампаниите, за да може да ги разграничавате или да си ги познавате по някакъв начин. Даже можете да си направите и някакъв шифър. Тук кръщавам Bright Smart. И понеже вече в самите постове не ме интересува много как се казва, ги кръщавам с Ad1, Ad2, Ad3 и така нататък, колкото се сложи. Така, тук ни дават да създадем само първата реклама, първия адсет в рамките на една кампания. Така че това сме го направили, като сме ги именовали. Кликаме Create. Хайде. Аз съм малко далеч от рутера в момента. Когато ви се генерира кампанията, първо ще ви прати на най-общото ниво, което е кампания. За да стигнете до следващото ниво, може да кликнете и тук, или може да кликнете ето тук. Важното е да забележите коя кампания ви е селектирана. Защото, както виждате надолу, аз имам още доста кампании. Ако селектирам някоя друга, ще ме изпрати в другия адсетове. Аз искам да работя в тази кампания, затова проверявам дали ми е селектирана. Цъкам на адсет и ме изпраща тук. Bright Smart, точно както си я кръси.
Сега ще забележите нещо странно, че не виждам никакви прозорца, откъдето да редактирам. Затова идвате на този бутон, ако видите такова нещо, кликате Edit и ви се отваря веднага този поп-прозорец, за да си редактирате. Бюджета, както ви казах, аз използвам най-често Lifetime Budget $20. И тук променяте датата. В случая днеска е 17 марта, аз искам тази кампания, маркетинг на тези постове да ми върви до 21, защото другата седмица, вторник, сряда, аз съм направила вече нов сет от постове, който да промотирам. Ние с този клиент непрестанно правим Brand Awareness, всяка седмица Brand Awareness, изпращаме към сайта, връщаме с ремаркетинг. Така му правиме продажбите всъщност. Тези скъпи булчински рокли се продават точно по начина, по който сега ще ви покажа. Разбира се, важно е хората, които продават накрая, в случая консултанта в салона, той също да може да продава и да си свърши добра работа, защото ние привличаме клиенти, но някой трябва да затвори продажбата. Казвам го, защото в някои от вашите бизнеси, може би във всички, това ще е важно. За всеки от вас като собственик на бизнес е важно да има търговски умения и да може да си продаде продуктите. В този ред на мисли можете да видите някой курс за продажби, ако имате затруднения в тази сфера, или да прочетете Неограничената власт на Тони Робинс, която много би могла да ви помогне. Обаче няма да се отплесвам по тази тема. Тук отиваме на локейшън. Ето вижте, че по подразбиране ми дава цяла България. Аз не искам да таргетирам цяла България в случая. Искам да таргетирам София, Пловдив. София и Пловдив. Дайте да видим сега колко са сгодените жени тук. Защото другите, Варна, Бургас, понякога ги добавям. Нека сложа и Благоевград. Понякога ги добавям, но те ми идват малко далеч. Тоест, клиентите оттам трябва да пътуват, за да дойдат до салона, за да си пробват роклите, което много затормозява процеса и говори за това, че по-скоро ще изхарчим излишен рекламен бюджет, отколкото да привлечем клиенти, защото това са много километри. И понякога такива неща също трябва да се вземат предвид. По-добре е да изпуснеш няколко хиляди булки, които ще ти видят продукта, ще го харесат, обаче ще си кажеш, аз не мога да дойда до София, и да рекламираш пред тези, които имат възможност да дойдат. Така, това, което направих сега, горе добавих и Плевен, понеже знам, че оттам е имало клиенти, Благоевград, Пловдив, София. Тук можете да си избирате, освен локацията, уточнената, дали искате да сложите още малко обхват. Тук, примерно, в случая ми е София плюс 25 мили, което ще хване и Перник. Аз съм окей с това. Пловдив също. Аз знам, че около София и Пловдив има села, където живеят доста заможни хора, така да кажем. И те, ако там има сгодени жени, имат възможност да си купят от нашите рокли. Благоевград и Плевен по същия начин. Там не съм сигурна за милите, но ги оставя, защото не ми пречи. Възрастта избрах да е между 25 и 40 години, защото долу-горе тогава се женят хората. Тези пък жени, които се женят по 25 години, защото има и такива, не мога да бъда съвсем сигурна, че ще изкарат 3000 лева да похарчат за булчинска рокля, защото те самите още са деца и малко са даже повечето са в чалга вълната. Не всички, разбира се. Понеже аз продавам булчински рокли, не ми трябват двата пола, трябват ми само жените. И стигаме до Detail Targeting, където обикновено за този клиент на мен ми е достатъчно да напиша, че търся жени с Relationship Status Engaged. И ето вижте колко станаха. 9700 точен таргет. Няма да слагам онлайн шопинг тук, защото те няма да купуват през сайта. Мога да сложа Luxury Lifestyle, за да видя. Ето стават ми по-малко от 1000. Така че по-скоро ще го махна и ще го оставя да направи маркетинг на всички сгодени жени от тези градове. Пак казвам, имам предвид, че те покрай сватбите си харчат пари повече. Дори и да нямат много възможности. Отивам на Edit Placements. Задължително минавайте от тук, за да изключите Instagram, защото за момента
Не е много добре да се рекламира там. Ако правите кампании за Instagram, трябва да видите какво прави таргета ви вътре, на какви снимки реагира и вие да направите кампания за Instagram. Но ако ще пускате във Facebook и да я пуснете същите в Instagram, това по-скоро няма да ви се отрази добре. Така, тук нищо не пипам, оставям кампанията ми на Post Engagement, на Automatic Bid, защото така работи по-добре, тествано е. Аз дълго време ги правих на manual, т.е. ръчно давам колко най-много искам да ми изхарчи за бит, когато се състезавам с други рекламиращи, колко да нададе моя профил, за да се покажа пред клиента. На практика е това. Слагала съм го manual, обаче не работеше толкова добре, затова винаги го оставям Automatic и Facebook бидва вместо моя бит, който съм дала. Тоест, ако за някой той прецени, че $1 бит е добре, ще бидне с $1, за друг ще бидне с 1 цент. Долу-горе логиката е такава. Не го променяйте тук. След това е време да си направим рекламите. Тоест, тук на ниво AdSet, ето го на ниво AdSet, сме направили цялото таргетиране. И сме си избрали характеристиките на клиента, които ние търсим, за да има той най-голям шанс да купи най-бързо нашия продукт. Цъкам на кампанията, ето изпращаме в рекламите. Аз ви казах, че ще правя 3 реклами. Затова, както ми е селектирана тази реклама, и тук вече ви се спестява много време, защото ако тръгнете да правите още една реклама с Power Editor, няма да минавате през цялото таргетиране, както е реклама по реклама в Ads Manager, а само си накликвате рекламата или кампанията цялата или AdSet-а. Цъкате и тук на Duplicate и си избирате. То ви пита първо Choose a Campaign. Казваш, аз искам да ми направиш копията в тази кампания Bright March, която току-що направих. Choose an AdSet ми казва и ми дава този по подразбиране, който е в рамките на тази кампания, само че аз мога да създам и нов, ако искам. И Choose a Number of Duplicates. Аз искам да ми дупликира тази кампания още 2 пъти. Тоест, тази не кампания, а реклама. Аз искам да имам общо 3 реклами. Цъкам на Create. Къде ми са? Ето ми ги. Ето ми ги двете копия, къде се създадоха автоматично. Тоест, аз изпестявам супер много работа, преди правех абсолютно всичко ръчно. Не е добре, казвам ви го от опит. Това ми спести в пъти повече време, отколкото преди влагах. Тук си избирате страницата. В случая това, което виждате, са едни професионални кухненски уреди, които промотирахме. Аз определено не искам да промотирам тях в случая, затова пиша в сърча и си избирам булчински салон на Рети. И тук Facebook започва да ми зарежда съдържанието на Рети, което съм направила. Докато зарежда, аз цъкам да проверя. Ето, по подразбиране ми дава Do Not Track Conversions, обаче аз искам да ми ги траква, затова цъкам нагоре. Pixel е инсталиран. Заредиха ли се нещата? Така. Select a Post. От и тук си избираме пост. Всъщност, преди да си изберем поста, искам да отбележа, че тук можете и да си създадете реклама, ако решите такава, която не е публикувана на страницата. Аз в случая искам да си избера от публикуваните публикации. Цъкам тук, за да ги видя, и отивам на първата, която си бях намислила да рекламирам, която им казва: сватбеният сезон наближава, а вие открихте ли своята булчинска рокля? Ако искате да бъдете най-красивата булка, Познавам си поста, че е той и веднага го накликвам. И съм готова с тази реклама. Ето толкова лесно се правят рекламите, ако е свършена другата работа. Сега искам да отида и да си избера в друг пост. Махам селекта от този, от Ad1 и отивам на първия Ad1 копи. Цъкам му Edit, за да може да ми се покаже и веднага му сменям името на Ad2. Отново същата процедура. Ако първо бях направила Ad1 изцяло и го бях копирала, нямаше да има нужда сега да си избирам страници, защото щеше да ми копира вече готовия вариант на Ad1.
Тук пак цъкам на Track All Conversions и си избирам втория пост, който си разпознавам веднага. Този, който ви показах на самата страница. Ето. И с този съм готова. Махам му селекта и отивам на следващото копи, цъкам Edit, редактирам името. Редактираме имената, за да можем по-лесно да се ориентираме и да спираме, пускаме, оптимизираме нещата, които работят и не работят. С времето ще свикнете с това. Много рядко ще ви се случва нещо да не работи, защото когато си познаваш таргета и продукта, просто в общи линии знаеш как да комуникираш с хората. Ето вижте какво пише тук, че този пост не е публикуван. Това означава, че когато се публикува, той директно ще има настройка за реклама и директно ще започне да се рекламира. Аз казвам, окей, искам този пост. Проверявам тракинга, всичко е наред. Когато работите с Power Editor, задължително, за да ви се активират промени, трябва да натиснете Review Changes, тук зеления бутон, за да може Facebook да ви направи ревю на тези 3 рекламки, на AdSet-а, Bright March, на кампанията, която е Bright March Marketing, общо 5 елемента, по които сме работили. Ето той казва Review Changes на 5 елемента. Аз го цъкам и той ми казва, на тази кампания ще ти правя ревю. Казваш ли ми да продължа? Тук ми показва какъв AdSet имам в нея, какви реклами имам в нея. Аз казвам да, Facebook продължи и той ми аплайва промените, т.е. прилага промените, които съм направила, за да може да ми се активира рекламната кампания. Ето виждате, тя в момента е със статус in draft. Тук ми казва Changes Complete. Ако има някакъв проблем с вашата настройка, той ще ви каже. И ми казва, това, което направи е, че аплодна една нова кампания, нищо не си апдейтвала, имаш един AdSet и 3 реклами в него. Толкова аз казвам, добре, направих го това нещо. И понеже това е профил, с който съм пускала реклами през последната година и половина, и той долу-горе ми познава поведението на рекламиращ, ми активира веднага. Имайте предвид, че в някои случаи рекламите не се активират веднага, особено при по-нови рекламни профили. Така че имайте търпение с това нещо. Понякога отнема и 48-50 часа, за да ви разгледат рекламата, да я активират. Но като цяло, ако не сте нарушили правилата, няма да имате проблем. Правилата ги намирате в Facebook. Само да тръгна да пише. Facebook Guidelines. Даже можете да добавите, може би сега ще ми изкара всичко. Така. For ads. И за всеки случай си прочитате какво е написал Facebook, защото когато се промотират алкохоли и разни цигари и разни такива неща, трябва да внимаваме. Даже в случая обенка с виното може и да стане проблем, трябва да го проверим това нещо, защото аз не считам виното за алкохол и даже не се бях сетила. Просто проверявате гайда. И така. Тук активирахме рекламната кампания и всъщност това видео ще го приключа до тук. И в още едно ще запиша как правя ремаркетинг. Така, сега